Свикнали сме мобовете да ни дават ужасни неща. До сега! Защото днес, когато убия някое чудовище, ще получавам винаги нещо хубаво. Например, златна ябълка, отвара или дори тотем на безсмъртието. Въпросът е дали ще успея да победя играта, преди да бъда пречупен от мобовете. Останете до края на видеото, за да разберете. А също така, ако не сте се абонирали за канала ми, може да го направите точно сега. И нека да започваме. Оха, вече съм в играта. В момента се чувствам малко странно, защото когато настъпи нощта, ще е или страшно, или невероятно. Целта ми е да убия дракона без да умра нито веднъж и ще се постарая да направя това. Първоначално ще си събера малко дърво и ще си направя стандартните каменни инструменти. Сега трябва да си събера малко храна, защото не знам колко дълго ще се наложи да се бия с дракона. Ето тук виждам един айрен голем, от който ще се постарая да не умра по най-тъпия начин. Едно, две, три. И така, здравей. Айде, даде ми три айрен. Еми, горе-долу ще ми стигне за нещо. А вие все още, ако не сте натиснали към банката, мисля, че сега е момента да го направите. За да получавате известия, когато правя още подобни видеа. Ами, честно казано, мисля, че съм готов. Така че сега само трябва да намеря някоя пещера. И точно поради тази причина започвам да копая надолу. Оп! Намерих пещера! Оле-ле! Помощ! Въй-въй-въй-въй! Колко неща станаха! Ужас! Скелет! Я да видим какво ще ми даде! Тотем на безсмъртието! Идеално! Точно това ми трябваше, защото в момента ще умър всеки момент! Даде ми нещо енчантнато! Infinity книга! Това е много яко! Крипър! Не умирай! О, още един тотем! Идеално, идеално. Значи вече съм изцяло безсмъртен. Я да осветим тук с една факличка. Охо, още един крипър! Не, не умирай! Так. О, диамантен блок! Хора, диамантен блок! Не мога да повярвам! Веднага си правя диаманти. С 9 диаманта какво мога да си направя? Може би една по-хубава брадва. И една по-хубава кирка. Добре, сега трябва да продължа да търся мобове, защото това ми е главната цел. Да открия някой. Опа, зомби, здравей! Как си, зомби? Умри, дай ми нещо хубаво, златно блокче! О, хора, готов съм за недера. Смятам, че ще е добра идея да си направя една кофа с вода за всеки случай, тъй като обичам да падам от високо. Е така малко водичка да си имам. За всеки случай. И така, от супер много време търся някоя пещера и не мога да намеря начин на някакъв остров съм, дето няма никакви пещери. Моля ти да се... А! Чакайте малко, дърво под земята, какво... О, yes, майншафт! Точно това, което ми трябваше. Значи, сигурно търся от половин час пещера и намирам майншафт. Супер яко. Само това ли беше майншафта? Пет блокчета с дърво. Айде още малко да има някъде насам. Плиз игра, трябват ми мобове. Винаги бягам от тях, а сега ми трябват... О, добре, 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 чакайте сега. Нищо не виждам обаче. Крипър! Умри! Още един диамантен блок. Идеално, вече мога да си правя броня. Абе, не мога да изляза от тук. Аха, ето това ми пречи. Не виждам абсолютно нищо. Трябва ми... Охо, скелет, здравей! Въй, въй, въй! Те ме подхванаха два скелета тук. Обсидиан, найс! Можем да почваме портала. Умри! Дай ми книга! Шарпнес 2! В момента бих се подкрепил с един честплейт и едни бутушки, примерно. Колкото да има. За първи път ми се случва, че виждам толкова празен майншафт. Ооо! Здравей, торчове, точно което ми трябва да си светя, защото нищо не виждам. Още малко хляб, лапис. Може да ми трябва лапис, ако се наложи да енчантвам. Тук има... Ооо, скелет! Здравей! Бам! Бам! Ооо, даде ми книжка! Power 3! Това ще е много добро за лъка, когато отидем в фенда при дракона. Ооо, още едно златно блокче. Идеално. Оле-ле! Хора, това беше ужасно. Гръмнаха ме два крипъра един след друг. Защо не се хилвам? Айде, бързо трябва да се хилвам, защото ще те умър след малко. Оп, ето още зомбита. Така, ела тук. Дай ми нещо хубаво, моля те. Уу, Ender Pebble, идеално. Реално ми остават само Blazer Odove от... Оле-ле, чайте, Enchanting Table! Yes, още едно златно блокче. Супер. И някаква полшанка стрен. Това ще ми бъде полезно, когато се бие с дракона. Вече над половин час търся мобове и не мога да намеря нищо. Ооо, yes! Yes, след
половин един час разхождане по целия свят да търсиш железен блок. Е, точно това ми трябваше. Идеално. Златна ябълка. Мале. Това е много опи. Бързо, бързо малко да осветиме така. Да мога да ги поспамя. Айде. Бой. О, диамантче, найс. И така, вече съм готов с подреждането на инвентара ми. Преди това обаче ще си направя набързо един щит, тъй като има шанс да ме по доста лош начин. Това не искам да стане. И също така ще си направя една златна каска, за да не ме бият пиглените. И така, готов съм. Сега трябва много внимателно да направя този портал. Честно да ви кажа, забравял съм как се прави портал, не съм играл тази игра от 1000 години. Затова започвам просто да действам. Тук малко ми загасна това. Изложих се много лошо. Сега гледайте как се прави портал. Бавно, бавно. Бавно и внимателно. Ще сложим долните блокчета, да съм сигурен, че съм готов. И сега трябва да сложим ето тук малко блокчета. Не угасвай лава, моля те. Ето сега вече съм готов. Проблемът е, че нямам запалка, което означава, че ще трябва да сложа малко дъски, да се запали евентуално. Друг малък проблем е, че няма много дъски, не знам дали ще ми стигнат. Не се слага така. Лава се слага зад дъските. И сега чакаме да се запалят. Yes! Порталът ни се получи, не мога да повярвам. Махам тази лава, за да не си запаля без да искам. Така че е газ. Я видим къде ще ме пусне. Изглежда като добър спаун. Здравей, пиглин. Веднага искам да те идвам с теб. Ела тук, ела. Ела. Влез тук вътре, за да потейдваш малко с мен. Да ми дадеш малко певли. Искам певли. Fire resistance, това също е хубаво, но искам певли. 3 hours later. Ами хора, наложи се да посъбера още малко злато и пофармих доста певли. Също така събрах и 9 обсидиан, които мисля, че са достатъчни за портал. И сега остава по-трудната част, за да намеря фортрес. Търся от много време и... О, не. Сега някой ще каже, че е нагласено. Ами хора, най-после играта ще ме благослови и ми дава фортрес, за което съм много щастлив. Винаги ми е супер трудно в Недъра да намирам каквото и да било. Така, много внимателно трябва да скоча долу и да започвам. Така, долу съм, добре. Виждам ви няколко лидера тук, елате тук. Елате лидера, че се тъпи. Опа! Малко ме е страх от тях. Добре. Единия е долу. Другия също. Един обикновен скелет, два обикновени скелета. А така, сбийте са. Ще си удава един Fire Resistance. Не ле, защо не ми се получава? Так, изчезвай! Някаква книга ми даде Power 3 май. Не видях. Така, ето го спаунера, ето го. Ето ги. Бой, умей, yes. Взех един таковата. Взех един Blaze Rod. О, много станахте, много станахте. Много станахте. Чакайте малко сега. Почивка. Имам един малък проблем. Загубил съм си енчантната златна ябълка. Не знам къде е отишла, но съм я загубил. Така. Ай сега бой, настрелях ти се, стига ви толкова. Опа, няма би. Умирай. Yes, имам 3 блейзера, това е много добре. Трябва да се хилна лекичко. Умирай. Оп, даде ми 4-ти блейзера. Айде, дай още един. Не ми дай нищо. Стигаме! Виж го къде избяга този тъпанар. Върни се тука. Ела тука, не се прави на интересен. Ой. Той уидъп скелет му нападна. Хора, ще рискувам и ще се изпия стрент по шанката. Айде, ела тука. Ела! Стига ма стреля, бе. Ела тука, бе. Би се кът мъж, бе. Стига стреля, бе. Въй. Помощ! Понатиснах. Извадих някакво меню. Хора, имам само 4 хляб, храната ми е на приключване. Не, това хич не е добре. Плиз, 6, добре. Така, изхърбиха си стрелящите устройства. Сега елате ми тук, 7, 8. Хора, стига ми толкова, не мога повече. Тези са ужасни. Аз викам да рискувам и директно тук да си направя портала, тъй като нищо повече не ми трябва.
A few minutes later. Колко много съм щастлив, че най-после излизам от тъпия недър, в който щях да умър веднъж, ако нямах тотем. Преживяването там ми беше напълно ужасно. Трябва ми малко храна от някъде, за да се хапна. Здравей, прасенце. Дай ми малко храна, плиз. Още едно. Добре, намери безплатна храна, сладки бебите, точно това ми трябваше. Малко сладко, защото ям само солено за сега. И особено този хляб ми е писна от него. Започвам да се свечерява, което означава, че мога да пофармя още малко мобове. Т.е. да ми дадат някакви по-хубави неща. Как се правеше лък? Нещо такова май беше. Yes! Оцелих го. Опа! Оха! Две зомбита! Три зомбита! Бой! Бой! Златен блок не ми трябва! Енчантик не ми трябва! Искам желязо! Морковче също може. Докато чакам, ще си направя набързо ендер очите. Този скелет ми даде недерайт, не мога да повярвам. Успях да намеря цели 3 айрон блока, сега трябва да оцеля само енвел, как се правеше, и оцелих го, много съм доволен. И съм готов, но преди това ще се енчантна малко. Е така много лекичко да има понещичко. Protection, Feather Falling също става. Сега ще си направя едни гащи и една каска. На които ще сложа Protection и Protection. Слагам ги и съм готов. Сега лъка слагаме от Power 4. След това Infinity задължително. И друго май нямам да му слагам. Така че сега на тази брадва слагам Sharpness 4. И това е. Вече колкото и да стрелям, стрелите ми са безкрайни. Това ще е много полезно за енда. Само ще си направя една смитинг маса, за да си сложа, например, недерайт на брадвата. И вече прави 12,5 атак демидж. Ами добре хора, вече съм готов. Фул даймонд съм, както може да видите. И хвърлям окото. На къде? О, натам, добре. Хубаво е да си взема малко вода, ако случайно дракона ме изстреля. Нека да хвърля едно око отново. Нататък, добре. Не! 2000 years later. Започвам да копая надолу. Не искам да губя повече очи. Имам една хипотеза, която се надявам да е вярна. Но ако няма тук портал или поне стаята, ще ми бъде доста тъжно. Ще си губя времето да копая. Ау! Оцелих го! Yes! Добре, сега. Накъде трябва да вървя? Тук има копче. Оп, съндък. Хляб, добре, това бива. Този диамант не ми трябва даже вече. Няма да казвам, че от 1000 години търся тази стая и вече се изморих, не виждам къде влизам. Така, тук това не знам дали ми помага за нещо, надявам се да ми помага. Не, и тук няма нищо, дано поне насам да има. А я да се кача аз горе, не мога ли да имам някакси по-висок изглед, така да се каже. О, съндъче, плиз, айде, не мога да го отворя. Така, нищо интересно. Какво има тук? Тук има някакво проходче. Я да видим от тук какво има. Така. О, най-после! Тази тъпа стая тъпса от 1000 години. Добре, ай, тъпи Silver Shift. Ау, Silver Fish-ове. Това как стана? И има едно око. Хора, в края на видеото ще покажа сида, ако някой не ми вярва. Да не кажа, че всичко е скрипнато. Слагам всички очи и съм готов да бия дракона. Само нека да видим какво тук ми трябва и какво не. А! Силва фиша ме бутна вътре. Еми, какво се прави? Случва се. И така, вече съм официално в енда. Много трябва да внимавам, защото не искам да умра. И се надявам да успея да го убия този дракон, макар че винаги ми е доста трудно. Но нека да видим какво ще направя. Първа стрела. Оп, гръмнах го, добре. Сега, там има една куличка, която трябва да се гръмне, добре. Там горе има една. Айде да не трябва да я оцеля по някакъв начин. Оп, гръмна. Сега другата. Добре, здравей драконче. Охо, много демидж ми прави. Това не е добре. Трябва да му убим тук хиловете. Айде де. Добре. Още един. Ще го оцели. Така. Там горе може би има.
Не знам всъщност, но е там, има със сигурност, вече няма. Опа! Всъщност не мога ли така отдолу да я штоинг? О, добре, това много ми хареса. Оп, гръмнах я, найс. Оп, така, така, така. Оп, бой, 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 бой. Умирай, Драконцо! Умирай, Драконцо, давай! Умирай! Ой, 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 ой! Ужас! Жив съм, добре, направиха клъч. Сега може да го пострелям маничко, ела тук, Драконцо. Имам Power 4. Опа! Харесва му. Ела, добре. Само опашката е при главата. Оп, оп, пам, пам, пам. Оп, оп, оп. Крит, крит, крит. Опа! Доста деймидж му свалям, айде де! Опа, доста деймидж му взимам. Мога ли във въздуха да го убия? Това е малко трудно. Не виждам защо да не опитам. Ела ми тука! Ела! За как мина през кулата? Той може да минава явно. Опа, оцелих го! И какво стане? Мен как ги схвърли, видяхте ли? Пърчва! Пърчва! Бърчва! Айде, умри! Умри! Йес! Убих го! Къде е музичката? Защо летиш във въздуха? Айде! Let's go! Убихме дракона най-после! 2 часа игра! 2 часа игра, скъпи приятели! Искам да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте, и да праскате силно лайк бутон за още такива видеа. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Яни, ще се видим отново много скоро. Чао, чао и до следващия път!